Значи форума Картали се организира всяка година, продължава в рамките на 6 дни, най-често средата на май. Главен организатор е Яна Кочева. Форума е отворен за всички желаещи, без значение от възрастта и от заниманията. Има много любители, много специалисти, най-вече хора, които търсят приключения и се забавляват. Как се казвате вие? Аз съм Емилия Вачева. Стар приятел на първи български голф портал. Също така тази година участвах за първ път в форума Картали. Бях много доволна. Какво научи? Най-вече, какво научих? Научих как да се забавлявам при такива обстоятелства. Карахме канута, катерихме се, бяхме. Въобще много забавно се прекарахме. А от биологична гледна точка? От биологична гледна точка наблюдавахме лешоядите в тяхната естествена среда. Много кълчуги, други птици. Въобще това е много богато на биологично разнообразие място. Също така има много елени ботари. За първ път наблюдавам в дивата природа елени ботари, сърни и други едри животни, като вълци, лисици и така нататък. До година пак ли там? Разбира се, до година и за напред. Колко човека бяха сега? Около 80 души. 80? Да. От колко града горе-долу? Най-вече от София, но и от всякъде. От БДСП хора въобще. От различни природозащитни организации. Да, студенти, ученици, деца, възрастни. В общи линии какви са изводите за събитието? Се прекарахме много добре, научихме много полезни неща, най-вече теренен опит придобихме, мониторинг, подхранване на лешояди. Какво ще пожелаеш на всички? Да се включат до година и те в форум Картали и да следят също всички инициативи на БДСП, на всички организации, които се бяха включили в Картали. Много ти благодарим.